Dobar dan, hvala vam što ste se odazvali pozivu na konferenciju povodom početka novog projekta koji udruženje Pirbus realizuje sa partnerskom organizacijom BCNL iz Bugarske. Sa nama su predstavnici naših partnera. Imam zadovoljstvo da vam predstavim gospođu ili gospođicu Ralicu Veličkovu i gospodina Slanena Todorova. Danas smo imali jako konstruktivan sastanak povodom ovog projekta sa nama i Marija Slavi ispred Pirbusa koja će raditi sa nama. Projekat se zove u slobodnom prevodu na srpski aktivni građani zajedno ili na engleskom je to Active Citizenship Together i ima lep akronim, to je ACT. Pa ideja projekta je povećati građansko učešće i razmeniti dobre prakse sa našim bugarskim partnerima koji su otišli korak dalje u uključivanju građana u procese donošenja odluka i u planiranje lokalnih politika. Projekat će trajati godinu dana, ima nekoliko setova aktivnosti, najvažniji od njih su analiza trenutnog stanja i pravnog okvira u sferi građanskog učešća u Pirotu i Pirotskom okrugu i upoređivanje sa situacijom u Sofiji. Dalje imamo studijske razmene gdje ključni akteri u kreiranju lokalnih politika i donošenju odluka treba da razmene svoje znanje i iskustva kroz dve studijske posete već predstavnici iz Srbije posjetiti Bugarsku i obrnuto eksperti iz Bugarske će doći u Srbiju gdje kao rezultat treba da imamo formirano jedno neformalno telo, prekogranični savjet koji bi trebalo dalje da koordiniše aktivnosti i po završetku ovog projekta. Na kraju ćemo imati zajedničku konferenciju i jednu brošuru, jedno izdanje dobrih praksi i preporuka koje budu nastale tokom projekta. Toliko od mene za sada, ja bih sad zamolio nekog od naših partnera da ukratko predstave svoju organizaciju i njihovo vidjenje na naše saradnje na ovom projektu. To je bilo. Možete da počne nas? Ne, s kolegata Todorov predstavljavamo Bugarski centar za nestopansko pravo. Това е една организация, която вече има 13 години живот в България, фондация сме. И това, за което работим ние в България, е неправителствените организации, за тях да има добра финансова и правна рамка, да имат възможности за гражданско участие, което пряко координира с днешния проект, и въобще да има ни по-добри условия за тяхното съществуване. В България в момента има около 38 000 неправителствени организации. Някои от тях са активни по темата за гражданско участие. Например, една от активните мрежи, форум гражданско участие, имаме такава мрежа от организации, в която участваме и ние и около още общо 130 организации, които искат законите в страната, положението да е такова, че гражданите и гражданските организации да могат да изразяват отношението си по законите, политиките, стратегиите. От опита, който имаме, тъй като ние и на национално ниво работим за това да се промени правната рамка, но опита ни показва, че на местна почва, там където гражданите, организациите комуникират с местните власти, много по-работещи партньори се създават и много по-лесно си взаимодействат и взимат решения, било за бюджет, било за общи неща, които са в интерес на общността. И затова всъщност ние бяхме и провокирани да се включим с колегите от Пирбус в този проект, така че от една страна да използваме опита, който имаме в България, от друга страна да получим практиките в други европейски страни, така че и ние и вините да взаимстваме нещо добро. И голямата ни надежда е, разбира се, да го приложим както в България, така и тук. Така че това е идеята ни за участие в този проект.